Здравейте хора! Днеска играх с моя приятел WK Rezi, получи се една страхотна игра, направихме победа и също така това е ден едно от създанието на моя български Fortnite канал. И хора, ето ме, влизаме в играта, кацаме на Pump Power, да, така се чете. И като цяло просто играме. Взех оръжие на човек в 11 минути. 11, пак 11. Още 11. 9 минути. Иначе малко има метраж. О, при мен има човек. Дед? Низ. Още един човек. 40. Той има материал. Дед. Браво. Низ. Ще взема помпата. Според тебе дали ще има... О, човек! Дед? Добре, низ. Човек? О, има мотор. Хора! Ги чезам. Гръмнах им колата! И набихме много хубав демедж, дед. Окей, добре. На малко е добре. краке. Преспамка. Разпамиха ли? На малко. Идвам. Режат се. Мале, изпаме. Помпата. Гледай сега. Мале, има още хора. Аз най-добре да бягам. Не е добре. Нямам се какво. Мотора не знам къде. Трак. Отгоре има хора. Как се паса? Спрайте ми хилива. О, не, ма не съм презаредил. О, това е обмен. Аз съм обмен. Да не се каже, че аз съм. Това къде отих? Брат, що там? Ехе! Приятел! Как ме биеш оттам, бе? С какво ме биеш? Май ще умра тук. Оу! Yes! Там се бил. Оу! Във въздух! Въздух е нужен. 14. На дървото. Леко падна в дърво. Дед? Малко ми го стигна вече. Ооо. Коронка, има и оръжие. Охо! Аз съм Пак да. си бием. Спам. На малко. Иди, дед! Мале, толкова. Тук хила си.
Не на помпа ти. Кракнете? Ето дет. Чакай, ела да те рези. Хора, един дет. Другия крак. Къде отида? Човек! На мен? Това между другото е той, където не искаше да избяга. Крак! Малко. GG. Нищо, брат, две фе... Ето го и последния човек. Айде! Той ще по... GG. Джаба се чуе. И хора, надявам се да ви е харесал клипа. Не забравяйте да се абонирате и да го лайкнете с камбанка за всички нотификации. И до следващия клип.